Добър вечер, дами и господа. На 24 април гледате новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Любка Наумова. Вижте акцентите от днешния ден. Институцията Обществен посредник трябва да бъде третия основен стълб в местната власт, твърди Васил Иванов, обществен посредник на община Кюстендил. Доброволци от Червения кръст в Холандия гостуват на БЧК Кюстендил. Деца ще изработват въстаннически знамена. Продължаваме с подробностите по тези и още новини. Омбудсманът Майя Манолова и Националното сдружение на местните обществени посредници в Република България внесоха в деловодството на Народното събрание проект за промени в Закона за местното самоуправление и местната администрация, регламентиращ избора и правомощията на обществените посредници в българските общини. Внасянето на законопроекта е факт, след като са обсъдени предложенията за промени с Националното сдружение на общините в България, Асоциацията на председателите на общински съвети и Асоциацията на кметовете на малки населени места. По време на дебата законодателните промени са преработени на място, тъй като са взети под внимание и предложенията на участниците във форума. Искаме да получим уверение чрез законодателни промени за независимостта на институцията Обществен посредник, уточни Васил Иванов. Според нас тази независимост ще се получи, когато финансирането е не от общинския бюджет, както е досега, а това е едно национално финансиране, директно от бюджета на Република България. По този начин, когато не сме зависими от финансирането на общините, считаме, че ще се увеличи нашата независимост, а също така за малките общини е тежест издръжката на един обществен посредник, затова считаме, че по този начин ще се разшири и обхвата на обществените посредници. От 265 общини има избрани само 13 обществени посредници, припомни Иванов. Предложено и по-малките общини също да имат правото да се сдружават, за да имат възможност да ползват услугите на един местен омбудсман. В законопроекта се предвижда общините с население над 10 000 души да избират обществен посредник с обикновено мнозинство, а не както беше досега, с квалифицирано 2/3 от общия брой на общинските съветници при вземане на решение. Считаме, че този праг е доста висок и затова голяма част от общините в България нямат избран обществен посредник, тъй като много трудно в шарените общински съвети, които са по места, може да се събере това мнозинство от 2/3. Считаме, че това е едно от ограниченията, което трябва да отпадне. Другото мнение, изразено от всички, е, че освен правомощията по правилник да общуват само с местната власт, трябва да се даде възможност за сезиране на държавни органи, които имат функции на територията на общината. Всичките стигнахме до един извод, че институцията на обществения посредник трябва да стане третия основен стълб в местната власт. Знаете, че другите два основни стълба, това са кмета и неговата администрация, общинския съвет и общинските съветници, и третия стълб на местната власт, считаме, че трябва да бъде обществения посредник. Така че чрез тези изменения искаме да се засили нашето влияние, нашата роля на място, за да бъдем полезни все повече на гражданите на съответната община. В предложението са разписани още продължителността на мандата на обществения посредник, редът за отчитането на годишната му дейност пред Общинския съвет, който го избира и освобождава, правомощията му и основанията за предсрочното му освобождаване. Между националния омбудсман Майя Манолова и обществения посредник на община Кюстендил, адвокат Васил Иванов, вече тъкат разговори за съгласуване на дата за приемна на Манолова в Кюстендил, на която хората да имат възможност да изложат пред нея своите проблеми. Доброволци от холандската червенокръстка организация гостуват на българския червен кръст в Кюстендил. Четиридневната програма на гостите е запълнена с различни мероприятия, състезания по оказване на първа до лекарска помощ и посещения на емблематични за града и региона забележителности. Посещението на доброволци от град Мидълбърг, Холандия е във връзка с дългогодишното им сътрудничество с Българския червен кръст в Кюстендил. Това приятелство е от доста дълги години. Ако си спомняте, преди това те осигуряваха финансиране по един проект за подпомагане на самотно живеещи възрастни хора в отдалечените села и махали на Кюстендилска област.
След като България влезе в Европейския съюз, ние станахме равнопоставени партньори, т.е. вече не се осигуряват такива финансови средства и нашето сътрудничество премина на по-друго ниво. Гостите от Мидълбърг идват в седмицата, в която се организира чествания и игри по повод рождения ден на краля на Холандия. Това е било изненада за домакините, които на свой ред са изненадали приятно гостите си. Посрещнахме ги по стар български обичай с доброволка на Червения кръст, народна носия, с пита хляб и мед. Какво означава за българския Червен кръст посещението на гостите от Холандия? Ми много е вълнуващо, аз специално за хората, които имат пряко отношение към българския Червен кръст Кюстендил. Ние с голямо вълнение ги посрещаме, защото искам по такъв един начин да сплучим два народа, които са с различна култура, с различно вероизповедание. И повечето от участниците, които виждате от младите от Холандия, са с представители на различни религиозни общности. И ние това имаме в предвид при общуването си. И за все пак за първи път мисля, че да не се така изхвърляме деца от Холандски Червен кръст на посещение и състезание в България, то в частност Кюстендил, и за нас това е една голяма гордост. Пристигането на доброволците от чуждестранната червенокръстка организация в Международния ден на младежката солидарност е знаково, посочиха домакините. А най-дългогодишният и най-възрастен доброволец в българския Червен кръст Кюстендил отправи и лично послание. Само на 90 съм. Само на 90. Живота ми е свързан с хората. Обичам хората, а и те ме обичат. Аз мисля, че преди всичко връзката с хората. Това трябва да е най-големия стимул. Сам човек загива. Самите мероприятия привличат хората. И няма как. Обмената е нужна. Престоят на холандските доброволци е 4-дневен. Програмата им е интензивна и включва състезания и разглеждане на забележителности, както и различни благородни инициативи. Една от тях беше посещението им в дома за възрастни хора с физически увреждания Илово и Вода в Кюстендил. Откраднати са 20 000 лева от каса в хотел, съобщават от прес-центъра на полицията. Заявена е и кражба на вещи от частен дом. Вчера е заявена кражба на 20 000 лева от каса в хотел в Сапарева баня. По данни на заявителите, кражбата е извършена за времето от 10 часа на 21 април до 12 часа на 23 април. Место происшествието обслужено от дежурна следствено-оперативна група на районното управление в Дупница. Образувано е досъдебно производство по случая, уведомен е дежурен прокурор. Вчера в районното управление Кюстендил е заявена кражба на врата, бормашина, винтовер, телевизор от къща в село Вратца. Место происшествието обслужено от дежурна полицейска група. Започнато е досъдебно производство. Уведомен е дежурен прокурор. Въстаннически знамена ще бъдат изработвани в детския кът към Регионалния исторически музей в Кюстендил. Деца и любопитни възрастни ще научават интересни исторически факти за априлското въстание, на което е посветена музейната работилница този месец. Този месец темата е едно от най-паметните събития в нашата история, довело до възстановяването на българската държава след петвековно чуждовладичество – Априлското въстание. А важно място в подготовката му заема изработването на знамена, което тогава се е възлагало на местни зографи и учителки. Знамето от емблематичните знаци на въстанието. Знамето е също и знак на историята и бита и традицията на един народ, така че той носи една интересна... Той е интересен символ. Може би сме гледали и чували или слушали за това как избухва въстанието и как крайна княгиня не е успяла да ушие на време въстанническото знаме, тъй като знамето избухва преждевременно и това се оказва, че е проблем, защото в един момент въстанците не могат да се отличат като такива. Децата ще научават и исторически факти, докато изработват копия на въстанническите флагове. Използваме плотове, зелен или червен. Зеленото знаме с изображението на лъва и думите свобода или смърт. Така е много близо до едно от знамената, известно като знаме номер 3 от Панагюрския революционен окръг.
Така децата изработват негово копие с помощта на плат, апликират изображението на лъва. Тази година ще бъде по-различно от миналогодишните три. Те ще апликират хартиено изображение на лъва и след това изписват думите отново с помощта на хартия. Това е тази част, която е основната на знамето. След това се прикрепя към съответно дръжка. Знамето трябва да има своя дръжка и така се става едно по-малко копие на оригиналните априлски знамена. Темата провокира чувство на патриотизъм и гордост в децата, а априлската работилница се радва на сериозен интерес от страна на ученически групи, отбеляза Мирослава Таскова. Музейната работилница ще посреща деца и любопитни възрастни от 26 до 28 април. Ученици от професионалната гимназия по икономика и менеджмент Йордан Захариев ще представят пред кюстендилска публика постановката «Приятели». Близо 3 месеца тинейджерите работят усилено, за да маркират с чувство за хумор проблемите на съвременното общество. Идеята за театралната постановка е на ученика Янислав Попов. Споделя я пред своите приятели и заедно решават чрез изкуство да провокират своите връстници да помислят върху проблемите на съвременното общество. Самата театрална постановка също е наречена «Приятели». Решили сме да засегнем най-вече такива едни проблеми на нашето младо общество, тин, нали, обществото. Ще се намесат наркотици, ще се намесат също кражби, всякакви такива насилие. Искаме чрез един комедиен начин да покажем, нали, реалността, която ни заобикаля, и това, което е по-комедийно представено, е много по-приемливо от публиката, и затова се надяваме да е интересно на хората. В крайна сметка, в 21 век, ако ние, младите хора, не покажем на света какво ни заобикаля реалността, да се замислим какво причиняваме един на друг, няма смисъл. Постановката «Приятели» е част от проект «Седмица срещу зависимостите и насилието в училище», финансиран от Младежка банка Кюстендил. 15 младежи от Кюстендилското икономическо училище вече трети месец се подготвят, за да представят творчеството си пред публика. Усилено се готвиме, всички са много ентусиазирани, да, дават всичко от себе си и се надявам да го представим по най-добрия начин на публиката, да се хареса. На 3 май в професионалната гимназия по икономика и менеджмент Йордан Захариев ще бъде открита изложба на тема «Насилието и наркотиците». На 8 май учениците ще посрещнат своите връстници от природо-математическата гимназия на импровизиран семинар по тези теми, за да затворят на 10 май цикъла от инициативи с премиерата на постановката «Приятели» в Общинския драматичен театър. Сега е момента да поканим всички граждани на град Кюстендил, ако имат желание, на 10 май от 7 часа Общински драматичен театър Кюстендил. Цената на билета е само 3 лева, а младежите са категорични, че ще използват събраните средства, за да направят училището си още по-хубаво. С развети национални знамена туристи от България, Сърбия и Македония отбелязаха Международния ден на земята. От българска страна в проявата участваха туристи от Кюстендилското туристическо дружество Осогов. По покана на планинарския спортен клуб Руен от град Крива Паланка, туристи от дружество Осогол в Кюстендил, Скопие, Крива Паланка, Пробищип и Босилеград изкачиха връх Расовец и посетиха пещерата, в която според легендата е живял Йоаким Осоговски. Родното място на светеца не е известно, но се знае, че той първо се е спрял в село Градец, в дома на тамошният княз. След като свети Йоаким умрял, тялото му било намерено от ловци, които го погребали до пещерата. Години по-късно свещеник с монашеско име Теофан основал манастира на днешното му място и премести в съградената от него манастирска църква мощите на светеца. Трогателно бе как духът на дружески отношения между нашите три съседски държави лъхаше от лицата и усмивките на всички присъстващи. С много песни и размяна на подаръци ние направихме оговорка за следващи съвместни мероприятия, сподели секретарят на Кюстендилското дружество Силвия Михова. Състезателят на карате клуба Шурикен Велизар Колешански стана шампион на международния турнир «Златен пояс» в Сърбия. Кюстендилецът постигна 3 победи и спечели златния медал в категория 84 кг.
Трима състезатели на карате клуб Шурикен взеха участие с националният отбор на 47-ият международен турнир Златен пояс в град Чачак, Сърбия за кадети, джуниори, мъже и жени. В надпреварата участваха над 800 състезатели от 20 държави. В възрастовата група до 21 години Велизар Колешански стана шампион в категория 84 кг. Той записа 3 победи срещу представителите на Словакия, Македония и Израел. Другите двама състезатели на карате клуб Шурикен, Веселин Димитров и Андрей Тодоров, играха добре, но не успяха да се преборят за медалите. Много сме доволни от представянето на Велизар и радостни от поредният негов успех. Очакваме медал и от Европейското първенство за мъже и жени в Нови Сад през месец май, заявиха от тренерският щаб на клуба. Предстои Балканско първенство за деца, на което карате клуб Шурикен ще участва с 10 състезатели. Отборът на първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий спечели пролетния турнир по футбол за ученици 5-ти клас в Кюстендил. Надпреварата, която е традиционна, се проведе за четвърта година на стадион Осогов. 5 отбора се включиха в пролетния турнир по футбол за ученици 5-ти клас в Кюстендил. Надпреварата се проведе за четвърта поредна година и се организира от Обединен детски комплекс и община Кюстендил със съдействието на регионалният инспекторат по образование. Отборите бяха разделени в 2 групи, а двобоите се играха в 2 части по 15 минути. Преди старта на турнира правилата бяха разяснени от учителят по футбол в Обединен детски комплекс и съдя на срещите Константин Мандалски. Вратарите, върната топка към вратара, има право вратара да играе от собствения играч с ръце. Страничното хвърляне се изпълнява с тъч. Тъчът се изпълнява с ръце. Засади тук няма. Желание за добро представяне и хъс за победа цареше сред участващите в турнира отбори. Още преди първият съдийски сигнал, някои вече се движиха като победители и демонстрираха увереност в крайният успех. По регламент всеки отбор беше съставен от 7 полеви играчи и един вратар, като съставите можеше да бъдат смесени с участието на момичета и момчета. Харесва ли ти да играеш футбол? Ами да, може да се каже. Често ли играеш? Ами в училище най-често. Как се чувстваш сред момчетата? Ами добре, но не съм единствена и още едно момиче играе заедно с нея и повече следобяд да играем. Какво ти е мнението за турнира? Хубави ли са такива инициативи? Ами да. Хубаво е. Важно ли е да спечелите? Да. Ако спечелим, ще е добре за нас, но все още не се знае. Ами прекрасна инициатива. Това може би трябва да стане традиционно всяка пролет. Да се събират всички основни училища, да премерят сили в тази възрастова група за 5-ти клас. Може и деца от по-малка възраст, включени 4-ти, зависимост от участниците и броя на учениците в съответните училища. Прекрасна инициатива. Това е спорта. Децата по-добре да са на стадиона, отколко на улицата да се занимават с глупости. Отборът на първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий спечели пролетният футболен турнир след победа в финала над седмо основно училище Илю Войвода с 2-0. В малкият финал за трето-четвърто място отборът на четвърто основно училище Иван Вазов надигра с 3-0 шесто основно училище Паисий Хилендарски. Победителите бяха наградени с купи и медали, осигурени от организаторите. Бяха раздадени и индивидуални отличия. Призът за най-добър вратар получи Христо Симеонов от основно училище Свети Свети Кирил и Методий, а за най-добър защитник бе избран Антонио Димитров от основно училище Илю Войвода. Най-добър полузащитник е Александър Георгиев, също от седмо основно училище, а за най-добър нападател бе определен Мирослав Александров от основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Наградата за най-етичен отбор получиха възпитаниците на второ основно училище Даскал Димитрий. С тази информация се разделяме, дами и господа, от дежурният екип на новините в Кюстендил. Спокойна вечер!